Здравейте, на 9 май започва предаването сутрин с нас на телевизия Европа, на телевизия Загора. Да, ще да кажа, че е денят на Европа днес, но това грешката е вярна всъщност. Честит празник на всички, които се чувстват европейци, и се надявам, че днешният ден ще бъде изпълнен със смисъл. Започваме предаването днес с първият ни гост. Това е председателя на районната избирателна комисия Теодора Крумова, която е председател и на общинската избирателна комисия. Правя това уточнение, защото ще има въпроси, свързани в това и качество. А във втората част на предаването ще ни гостува художникът Валю Дончевски, който открива своя изложба утре в зала Байер на в Стара Загора, така че той ще разкаже по-подробно за поредната си самостоятелна изложба. Започваме разговора с госпожа Крумова. Здравейте и честит рожден ден. Благодаря. На лична дата сте родена. Да, естествено, ден на Европа, ден на победа. Откъдето да го погледнем, все си е лична дата. Днес се открива и националната кампания за изборите. ГЕРБ открива тази кампания в Стара Загора. Да, така е, в 17 часа. Кампанията кога започва обаче? Ами, според хронограмата на ЦИК тази вечер, според датите обаче си започва днес, защото кампанията всъщност не приключва на 9 юни, а приключва в деня за размисъл. Тоест би следвало днес да бъде открит. Въпросът е колко са дните? 30 или 31? 30 трябва да са дните. 30, да, няма вариант да са 31. Няма как да са 31 по закон. Добре, така че според мен тук стана малко разминаване с един ден. Дали сме в навечерието на кампанията или сме, нали, предния ден, това няма значение. Така или иначе очакваме избори 2 в 1. Преди това обаче искам да ви задам няколко въпроси, свързани с едно заседание на Общинската избирателна комисия, на което бяха разгледани две решения, свързани с прекратяване пълномощията на общинския съветник Янко Янков. Този казус е от 14 март, само да припомним, когато излезе решението на Върховния касационен съд, в което Янко Янков е осъден за купуване на гласове в качеството на кандидат за общински съветник. Чакаше се това решение да дойде при вас чрез съдействието или чрез действията по-скоро на общинската администрация. Междувременно дойде и разпореждане от ЦИК, Централната избирателна комисия. Вие насрочихте това заседание вчера, за да разгледате тези две решения. Може ли да ни кажете какво всъщност решихте или не решихте вчера? Сега да обясня цялата процедура, защото така много неща чухме. Аз се опитах няколко пъти да обясня, но казусът, понеже е много специфичен с този тип решения и остава неразбрано какво всъщност се случва. Да. Първо, по закон, за да може ОИК да вземе решение, общинска администрация следва да предостави необходимата справка за съдимост и документи, съответно, от които да е видно, че лицето е осъдено. Писмото на Централна избирателна комисия, което цитираха колегите вчера, дори там изрично ЦИК са написали: изискайте справка от ВКС, да ви се изпратят решения. Вие да изискате? Може, тъй като към този момент, когато попитахме общинска администрация и когато е изпратено писмото от една от политическите партии, представени в Общинския съвет, може ли или не може, редно ли е ОИК да изиска служебна информация, това е отговор и всъщност указание на ЦИК. Тоест може, но ЦИК казва: изискайте от ВКС влезлите в сила решения. ЦИК не казва: поискайте си справката за съдимост само. И категорично в закона, нали, чухте това с мнението на една част от колегите, че там не е алтернативно или дадено. Там пише справка и документи. Сега изказаха с твърдения от колеги, че това касае останалите точки. Да, но то не може да касае останалите точки. То касае всичките, които са изборени. Точка 2, по която следва да бъде освободен господин Янков и други. Ние не твърдим, че той не е осъден. Ние нямаме документ обаче. Ето това е целият проблем в момента. Какъв документ всъщност? Всъщност цялата работа века беше около този документ. Така, дали свидетелството за съдимост е достатъчно, в което пише, че той е осъден? Ами не, не е. Защото пише справка за съдимост и документи. Какви са тези документи? Решението на ВКС. Влязлото в сила решение на ВКС. Вие нямате ли такова Ние решение? Ние нямаме такова решение и имаме изрично писмо на ВКС, с което те казват: ще предоставим решението и тълкуването, когато мине тълкувателното дело. Обаче, така, това беше становището на едната част. Колегите на другата част, чухте, те са пък в обратната. И ето тук идва вече казуса, че за да вземем ние решение, трябва да имаме 2/3 кворум. Тоест 2/3 да гласуват за освобождаването на общински съветник, избирането на следващия в листата. В случая трябва да имаме 9 човека, ние нямаме 9. Ние гласуваме 7/6. И стигаме в тази хипотеза на решение за отхвърляне. Това е един така правен... Да обясните какво значи решение за отхвърляне. Да.
Решение за отхвърляне означава ОИК няма кворум да вземе необходимото решение. И като всяко решение, това подлежи на обжалване. Тоест, ако някой от заинтересованите страни в случая, това може да е всяка от представените в Общински съвет партии, съответно чрез централите си, може да обжалва нашето решение в 7-дневен срок пред административен съд и вече административен съд има опция или да отмени нашето решение, или да го потвърди. Ако не обжалва? Ако не обжалва, ситуацията остава такава, докато не дойде документ. Това е висящо. Тоест, положението да кажем, висящо продължава да е такова, само да кажем на преди заседанието. Нали, това уточняваме. Да. Само да кажем на зрителите, че всъщност на това заседание бяха разгледани две проекторешения. Едното беше, за което и двете не можаха да наберат въпросния кворум, но едното решение беше да освободи предсрочно осъденият Янко Янков, а другото решение беше да отложи вземането на решение до тълкователното решение. Да. Дори това обаче не можахте да съберете кворум, дори да отложите такова разглеждане. Да, точно, аз точно това казвам, че всъщност, тъй като становището на една част от колегите е, че свидетелството за съдимост е достатъчно, да. Нали, и то става обратното гласуване. В единия случай, то, ако ти не си съгласен да го отложиш, ти ще искаш освобождаването на общинския съветник. Ако си съгласен да го отложиш, че няма да искаш да го освободиш. Да. Така че спадаме в ситуацията, в която на нито едно от двете решения няма да има кворум. И така и стана. Вие видяхте снощи, че ние нямаме кворум. Нямате кворум и се получи същата работа, каквато стана с кметовете. Точно това ще я да кажа. Я ще е идентичен. 6 на 6. Да, и ми имахме липсващ член. Имаме нов член на Общинска избирателна комисия от една от партиите. Имаше едно момиче в майчинство. Както и да е, това вече е страничен въпрос. А защо се стигна до такова отхвърляне на решение? Защото това са 13 души, които всеки има собствено мнение, тълкува. Повечето сме юристи там. Всеки тълкува закона. И сме във възможността, имаме правното, имаме образованието и ценза да го тълкуваме. Един от колегите ви каза там, ние нямаме избор да тълкуваме присъда. Ние не тълкуваме присъда, ние тълкуваме ЗМСМА. Който какво казва? ЗМСМА казва справка за съдимост и документи. Не или документи. И документи. И документи. Да. Сега, другите колеги, чухте, че са на друго мнение. Те смятат, че това е алтернативно дадено. Въпросът е, че това остава висящо и след като ви излезе. Сега какво следва по процедура? Да по процедура кажа. Следва, има ли сте чакаме... Само да питаме такъв случай до сега във вашата практика, има ли сте? Ми от 2015 година не, откакто аз се занимавам с това. Аз мисля, че в България няма такъв случай. Ами точно такъв с решение за отхвърляне няма, но никога не е късно да стане. Тази функция е предвидена. Има ли сме решение за отхвърляне по други казуси? Точно само, такива. Вие допуснахте Янко Янков да се изказва с нощи на това заседание. Има право. Има право. Има право, разбира се. Да. Има право да присъства, както и журналисти, както и всички лица, които искат да чуят. Да. Заседания да ни са открити. Той се изказа обаче. Да, той има право да се изкаже. Той има право да си каже собственото мнение. Каза си го, изслушахме го. Той смята, че века се. Той смята, че са го оправдали, че са го объркали. Да. И поради тази причина той иска тълкуване, което. Вашето мнение е какво е тълкуването, може ли да отмени присъда? Ами, според молбата, която те са депозирали с адвокатите на господин Янков, те твърдят, че всъщност осъдителен диспозитив на присъдата няма. Нека да видим какво ще каже ВКС. Това го твърдят адвокатите на Янков. Неясно е. Между другото, личното ми мнение е, че действително диспозитива на решението на ВКС е много неясно. Те казват, ма отменя тук, ама там не го отменя. Така както е написано, наистина не става много ясно кое отменя, кое не отменя. Сега, ако човек влезе в казус, чете протоколи от съдебни заседания и така нататък, може и да влезе в някакъв казус. Вътре и да успее да хване цялата нишка и да проследи процеса. Но ние не влизаме да четем целите дела на трите инстанции, ние четем решението на ВКС. За вас това решение не е ясно също така. Ами, за нас аз не смятам, че това, че ще изчакаме да излезе тълкуването, ще промени нещо с една или две седмици. Защото има колеги ваши, които са категорични, че решението е окончателно, не подлежи нито на промяна, нито на обжалване. Ами тълкувателното е... решение да обясни на въпроса нека на човека. Нека обясни точно какво е осъдено. Който не е разбрал очевидно какво е осъден. Факта, че ВКС се отказват към настоящия момент и не изпращат нищо и казват, ние ще го комплектоваме заедно, също е показателно според нас. Вие за това се хващате всъщност. И ние изчакваме, за да видим защо не ни го пращат, защо чакат и тълкуването, защо века се чака да тълкува и тогава да изпрати документи. Сега като говорихме вчера с ваши колеги, те казват, че всъщност по този начин вие нарушавате закона, след като той продължава да бъде общински съветник и в същото време има свидетелство, в което пише, че е осъден. С какво нарушаваме закона? С това, че има несъвместимост.
Къде е несъвместимостта в момента? Несъвместимостта е, че имаме осъден общински съветник за купуване на гласове. Документ който... имаме ли? Освен едно свидетелство за съдимост. Така, свидетелството за съдимост, обаче едната от колегите, ако ви направи впечатление, каза, свидетелството за съдимост днеска пише това, утре може да пише друго. Не е ли така? Ами след като изтече присъдата, сигурно ще пише друго. И как ще го възстановим, ако се наложи да бъде възстановяван, като нямаме такава? Какво значи да се наложи? Ако века се изтълкува и каже ми, да, ето, че не си осъден всъщност. А има ли такъв вариант да изтълкува? Има, винаги има, защо значи? Да няма? Винаги има такава опция. Да си отмени присъдата чрез тълкователно решение. Защо да няма такава опция? Не знам, вие не, да, не да я отмени, може да поясни и да каже какво иска да каже. Всъщност има присъда, обаче ти си невинен. Така ли да кажеш? Може да каже да, всъщност, според нашата присъда. Никой не знае какво ще изтълкува века се. Ние не можем да гадаем. Върховните съди кажат. Янков има право да отложи отново обаче това дело. Това си е вече негова, да. Си е вече негова. Казвам, там както... не можем, тъй като имаше не можем да се месим там. Само пояснявам за зрителите, че имаше такова насрочено заседание и там той представи болничен лист и така беше отложено за 15 май. Аз не съм тя в течение на нещата, аз искам да видя документ. Говоря лично за себе си. Да. Искам да видя документ. Нали, това е личното ми мнение. Чухте и други колеги, то не е мое мнение. И нека не спекулираме да казваме, че една от партиите гласува така, само защото еди какво си станало. Не, не е така. Три партии тука, гласуваха. Тук са три партии. Да, да. И то три съвсем различни с различни идеологии партии. ГЕРБ, ДПС и БСП гласуваха за оставането. И смятам, че сме... Оставането. Смятам, че като идеология това е безкрайно различно, за да можем да обединяваме и да казваме, ма ето, те щот заедно гласуват. Защо? Да, аз опитвам да разбера дали сте били убедени в това, което гласувате. Ами, за да го гласуваме, сме убедени. А имало ли натиск, за да вземете такова решение отвън? Не. Поне, защото поне изглежда, на мен никой че никога не ми е казвал, че този ще казус така се тупа топката и се отлага във времето. Защо така изглежда? Ами, на всеки може да му изглежда отстрани и да си го тълкува както той иска. Аз не съм чула някой от колегите да каже, на мен ми се обадиха да гласувам или да не гласувам. На мен никога до сега никой не ми е казвал, ще гласуваш така. Да. Да, ние сме партийно излъчени кадри, но ние имаме оперативна самостоятелност. Това е комисия, това не е едноличен орган. И аз снощи ви казах и пак казвам, ОИК не е Теодора Крумова. ОИК са 13 човека и вие видяхте. Всеки си има собствено мнение и изказа си го. От юристите, колегите, които не са юристи, се въздържат, те се ориентират според мненията на другите. Четат, доколкото могат да изтълкуват, без образование. Искам да ви кажа, че колегите, една част от тях с над 10 годишен опит в тия комисии. Да, да. Аз и не оспорвам нито един опит. Да. Въпросът е, че има коренно различни мнения. Естествено, че ще има хора на различни мнения. Коренно казвам, коренно различни, да, между е възможно, двете е възможно групи, защото те се очертаха две групи. Едните виждате, са на, че на противоположно мнение, другите го оспорват напълно. Виждате, че на национално ниво и навсякъде, където има групи хора, винаги има различни мнения. Може ли сега обаче да кажете, след като има такова решение за отхвърляне и на двете проекторешения, на какво основание ще се събере Общинската избирателна комисия, за да продължи този казус? Документ, решението за отхвърляне означава няма решение. Да. Най-простичко казано. Тоест ние нямаме решение. Как ще съберете... И предстои да вземем решение. От вашата воля ли зависи да насрочите следващото заседание или от какво? Зависи от следващите документи, които ще ни предостави Общината. Кой ще ги или поиска? Вече никой няма да ги иска. Века се казва, в момента, в който мине тълкователното дело, ние ви пращаме документите. Веднага, това без да иска... писмото, без повторно да се иска от Общината. Сега въпросът е кога ще бъде въпросното дело. Това вече не мога да кажа. Там, да, не за сега можем да, там не можем на 15, да века се казва 15 май. Така че не може да по някакъв начин да се спекулира и да се казва, ма вие защо имате различно мнение? Ами, защото такова ни е мнението, защото аз така тълкувам закона, говоря лично за себе си тук вече. Така други колеги изтълкуваха закона, така тълкуват закона колеги, пак казвам, от три различни партии. Да, тук да, не да говорим, нали, за спекулации, защо еди кой си... Снощи прочетох какво ли не е в интернет. Нали? Аз пък нищо не прочетох. Пълни абсурди. Пълни абсурди, казвам честно. Не може да се говори за натиск от страна на ГЕРБ, за натиск от страна на еди кой си, защото на мен никой не ми се обадил лично, ето казвам го в ефир пред изключително голяма аудитория, никой не ми е казал, че ще гласуваш така. А вашето лично мнение какво е? Моето лично мнение е, че една седмица забавяне няма да промени нищо. Да, лицето е осъдено, факт. Нека да видим тази присъда, нека да видим това решение, нека да дойде с, не с обезличени данни да ми пише инициали, защото ни само това имаме в момента. Сайта на века се пише ЯГЯ. Той ли е? Всички знаем, че е той. Да, може би е той. Ако не е той. Еми, кой друг е кандидат, нали, за кмет с тези инициали през 2019? Не можем на база инициали.
Нали? Никъде не може на база да, но в свидетелството, защото... за съдимост ги има, го има цялото име. Така, свидетелството за съдимост го има, но какво правим с закона? Айде като говорим за нарушаване на закона. Защо нарушаваме? Защо да нарушим закона? Да, това е големия въпрос. Дали нарушавате с, това, с тия отхвърления закона или не го нарушавате? С какво решението за отхвърляне нарушава закона? Аз ви казах, отстрани погледнато как изглежда. Човек, осъден за купуване на гласове, вие го с нищо вашето решение го оставяте в общинския съд. Нищо не правим с нашето решение. Да, да, не го... Можеше да бъде освободен днес. Нищо не правим. Можеше, можеше и да не бъде освободен. Именно, да. Затова казвам. Затова казвам, затова са измислени тези комисии. Затова там няма представителство на една партия. Затова там не може да има мнозинство на една партия в тези комисии. Това е смисъла. Когато се взема решение, да има мнение. Въпросът е дали ще съберете 9 гласа и на следващото гласуване. Това също. Вижте сега, в момента, дали в който да има дойде решение. Документ и видим ясно какво пише ВКС. Аз мятам, че оттам нататък ВКС потвърдили си решението, абсолютно единодушно ще се вземе решение. Тук вече не става дума за 9 души. Колко може да отнася? Пак казвам, да бъде... не разбирайте погрешно Общинска избирателна комисия. Никой от колегите, които снощи гласува против или за отлагане, не смята, че той не е осъден. Ние искаме да спазим процедурата по закон. И аз не смятам, че я нарушаваме в момента. Колко може да се отлага това тълкователно решение? Там вече не мога да ви кажа. Всичко зависи от съдиите, от ВКС, от това дали, вие казвате, може би лицето ще го отложи. Съда може да не се съобрази с неговото искане. Не, аз ви питам, може чисто и на 15-ти да си го... Нормативно има ли някаква... някакъв срок, в ми, който не, да се отлага? Срокове няма. Да. Чисто нормативно няма срокове. Да, може но, една година казвам, да го отлага. Зависи, това си зависи, вече от, това си зависи вече от съда. Целият мандат няма как да се случи, но това си зависи вече от ВКС. Те ще съдите са тези, които ще преценят. Има ли основания за отлагане или няма? Тоест това, което трябва да знаем, че чисто процедурно от тук нататък вие чакате решението на ВКС, тълкователното решение. Абсолютно. Той няма нужда нито общинска администрация, нито вие да изисквате повече документи. Не, те ще изрично, ви пратят... изрично писмото на ВКС си пише, веднага ще ви бъде изпратено след приключване на тълкователното дело. Веднага, без да има някакво... Така е написано, да. Това е отговор на ВКС. И въз основа на това, което ви изпратят, вие ще се съберете отново. Абсолютно. Добре. Минаваме на следващата тема. Изборите 2-1. Какво казваме от тук нататък? Първото събитие, което следва от началото на предизборната кампания. Ще така с хронограма да започнем. Ами откриване на предизборната кампания, както казахме в началото на предаването. ГЕРБ започва тази вечер, ГЕРБ започва казахме. Тази вечер. Не съм информирана за останалите, но те ще си продължат според техните си графици. И това е всъщност, спазват се правилата, обръщам се официално към всички, да спазват правилата на изборния кодекс по отношение на тази изборна кампания. Нека не нарушаваме и добрия тон, имаше и такива. Всъщност те са две кампании, може би ще бъдат това след две кампании. Да. Как ще бъдат водени, зависи може би от централите. Ми, това са си предмет вече, да, на... от чисто организация на самите партии, на централите. Чисто организационно какво можем да кажем, как ще бъдат това, че са две в едно, по какъв начин променя хода на организацията на РИК? Ами работата ни е двойна почти. Това е така малко по-сложно е. Централна избирателна комисия има правомощия по отношение на изборите за членове на Европейски парламент. Регистрациите са пред тях, но пък при нас има потвърждение. Видяхте вчера жребий за дебати. Има много неща, които също тук на място трябва да се отработят. Какво затруднява? Затруднява, после ще затрудни. За сега нямаме указания, още много е рано, но по отношение на гласуване на избирателни списъци, там са вече два списъка отделни, за едните избори има уседнало, за другите няма. Нали ще се опитаме така да поразделим нещата, за да може да няма объркване в самите секционни комисии. Тоест, не е за първи път избори, две в едно. РИК, един състав прави и двата избора, точно както така, и секционните избирателни комисии правят това. Точно така е. Нека да кажем всъщност колко са регистрираните, не сме го казвали в ефир от вас, колко са регистрираните листи за националните избори. 31 листи бяха са 30, регистрирани. Като че ли, 33 бяха, две от партиите са подали молба за заличаване. И... Защо се прави това? Отказват се да участват. Сега какви са им съображенията? Регистрират се и после се отказват. Да, те се отказаха в ЦИК, имат решение за заличаване. При нас кои са тези партии? Републиканци. Републиканците се отказаха и мисля, че партия Правото. Във всеки случай в Стара Загора нямат регистрирани, затова останаха 31. И 321 кандидата имаме регистрирани. Откази да. Няма. 321 са кандидати за народни представители за националните избори, казваме. За националните избори, да.
Повече, по-малко от предния път? Ами, повече са, те и партиите са повече. Видяхме, че както проследихме коалициите, че има излезнали партии от тези коалиции и се явяват самостоятелно в момента. И това увеличава броя всъщност на... На листите? На листите. А на самите депутати? И на самите депутати. Да. 300 и нагоре, да. Да, малко по-малко бяха на предходните избори. За точно бройка не помня, но има разлика. Какъв е ангажиментът по отношение на листата за листите за европейските избори? Те не са регистрирани при вас, казахте? Не, те се регистрират в Централна избирателна комисия. При нас ни дават... Имаме списъци само с тези, които са регистрирани. Добре, какво друго да кажем? По отношение на жребия, вие го изтеглихте. Това е за участието в обществената медия в БНР. И в БНР, да. И друго, какво ви предстои до края на седмицата? Ами, днес е крайният срок, в който могат да се нанасят корекции в тези листи, които регистрираха партиите до 17 часа, ако някой някъде има... Не, някого отказали ли сте регистрация? Не, всички кандидати отговарят на изискванията на закона, така че нямаме отказани. И това е, след това продължаваме с назначаването на секционните комисии. Те започнаха да пристигат. Днес също е крайния срок, в който общините трябва да ни изпратят документите от консултациите. Видях, че снощи дойдоха две такива пакти. Ще има ли проблем с попълването на секционните избирателни комисии? Нямаме такива данни. Доколкото знам, съставите са запълнени. Поне от предложенията виждам, че всичко е на този етап запълнено. Така. Имаше ли? Аз съм останала с впечатлението, че имаше и някакво подобрение по отношение на заплащането на секционните избирателни комисии, което влезе в сила преди месец или нещо такова? Влезе в сила предходната година за предходни избори. Тогава Централна избирателна комисия и промяната в изборния кодекс връзаха възнаграждението към минималната работна заплата. Тоест, колко е възнаграждението сега? И 275 лева е на председателя, плюс допълнителните, които са пари за обучение, за присъствие в деня преди изборите и подреждане и за предаване на материали в районна избирателна комисия. Да. На членовете колко е? Мисля, че 200 на лева е разликата, 255 лева. Да. Такъв някакъв. Това е за деня, в който са въпросните. Те са ангажирани за 3 дни всъщност. Събота, неделя и понеделник. Това са дните, за които ги осигуряват като длъжностни лица. Предполагам, че обученията ще бъдат и доста по-разширени предвид на това, че са две в едно изборите. И протоколите, и всичко ще бъде малко по две. Ами, обучението ще се постараем. Различни протоколи се попълват. Различни протоколи са, да, задължително. Няма как ще да се гласува? От модела на протокола, който видяхме, виждам, че е като на общинските избори, което е добре. Тоест няма го това обобщаване и събиране на машини и хартияния вод. Това облегчава работата им. Защото на практика са два протокола, просто обединени в един. И системата на информационно обслужване ще събере резултата. Това е добре, защото стават грешки. Пак казвам, хората са изморени, сега не можем да не се сърдим. Като почнат и да събират резултати, вече стават грешки в протокола. Това е облегчение. Това е добре. Така са и двата протокола, тъй като те са идентични. Да. Имаме преференции, имаме листи. И за двете листи може да се гласува с преференции. Само това да кажа. Да, така е. За двете листи се гласува само с преференции. Само да уточним, че човек може да гласува само за едни избори, не за... И за двата, нали? Разбира се. Може да избере да гласува само за национални или само за европейски избори. Не е задължително. Може да избере. Той може и да няма право да гласува за единия вид избор, защото казахме, че там има една уседналост. Да. Къде е уседналостта всъщност? Която трябва да е пребивавал на територията на Република България или страна членка на Европейския съюз. Да. Има хора, които са били в трети държави. Това са много малко. Това са единици хора. Такива казуси почти няма. Разбрах. Ами... Това ще гледаме сега от тук нататък. Как се очертава сега с машини ли ще се гласува или... Ще има и машини на този етап. Смесено ще бъде отново смесено си е гласуването. Виждам, че Централна избирателна комисия са пуснали обществените поръчки за поддръжки, за софтуер. Така че си вървим в тази посока. Гласуваме и на машина, и на хартия. Добре. Така да завършим. Съответно, жалбите си остават като възможност за хората, които са недоволни от начина, по който се провежда, да речем, рекламната кампания, агитацията. Има ли вече определени места? Има места, има заповеди на кметовете на общините, къде е разрешено да се залепят агитационни материали. Това винаги те са длъжни да определят тези места. Работим съвместно с общинските администрации в този случай. Може би е рано да питам за жалби още. Ами не, няма все още нищо. Тя кампанията не е започнала. Да. Който иска, има право. Има ли някакви нови моменти по отношение на провеждането на самата кампания? Не.
Промяна в изборния кодекс на... няма, т.е. всичко върви така, както си е било. Начина на отразяване от медиите в нашата всичко част. Е, всичко е така. Няма промяна. Добре, благодаря ви за участието. Хубав и хубав празник днес, освен цялата работа, която трябва да свършите. Благодаря. Така приключваме с тази част на предаването, рекламите.